Здравейте хора и добре дошли в ново видео. Ще играем Spider. А на вас ако ви хареса, видеото, се абонирайте за канал с камбанката. За да следите когато качваме видеа. А сега нека да започваме. Аре, газ. Помагаме. Може да си гледаме в телефоните. Намерих батерия. Бра. Намерих оранжеви ключ. Карабана. Отиди горе и... Отиди горе, аз ще отключа. Отключи да вземем това. Да вземем... О, не! Ето го! Спре! Сега ще го намеря. Ето го, това ще го напускам. Браво! Давай! Бързо! Ама той има пак пажина тука, бе! Бързо! Стана! Окей, браво! Омага! Станаме! Имаме една минута. Сега стана. Червен ключ. Зелен ключ. Трябва да намерим зелен ключ. Намерете зеления ключ, за да турам батерия. Бързо! Сега ще го смонтирам. Ома! Отивам от другата врата, Каляна, бързи. Теди! Намерих зелен ключ. Намерих Син ключ. Отиди горе, ключи, може да намерим зелен ключ. Намерих стълба. Добре, Теди, качи се горе, отключи синия, отключи това, отключи врата. Аз ще наблюдам за това. 27. Дай ми го на мене. Ето, чакай, ще го събна. Къде? Намерих бомбата. Каляна, бързо слизи да вземеш батерията. Батерията при тебе ли? Взреви бомбата, трябва да намерим гайчния ключ. Къде остави батерията? На бейса. Вземи батерията. Ама Бързо. Сега ще го финтираме. Теди, активирай пажината. Не мога да ще ме атакува. Окей. Аз ще активирам. От тука. Един да седи да го примамва. Бързо някой да... Не съм аз. Бързо някой да го привлича. Примамам те ги! Трябва да имат на възможност по най-бърза начин. Не! Има един. Чао, хора. Отключи това. Сега ти имам да взема жълтия ключ. Къде е? Хора, къде е жълтия ключ? Жълтия ключ? Влизаме горе. Аз съм горе. Горе по стълбата, бе. Кайка може да скача и тук. Да, знам. Намери ли? Не. Може да скача. Как убива? Трябва да си плакам стълбата. Стълбата къде си къде пака? Да, само. Бързо, напусти. Къмпи. Къде? Не. От другата врата. Сега по другата. Мести се. Отвънка. Вземи батерията. На стълбата. Какво направи? Вземи батерията, брат. А тук не може да отключиш. Зелен ключ е намерил. Ама то навънка отключено ли, бе? Бързо активирай пажината, бе. Активирай пажината, бе, брат. Не, бе, стой. Имам един начин по-лесен. Имам един много по-лесен начин. Да, това вярно ще изкочи отвънка. От покрива ще излезне. Аре,
Това е прозорец. Ама той кемп ли бе, брат? Кай ли излезеш това? Не може да чека на шиваната, брат. Няма го това. Прави кампи. Я се жил паежи. Брат, няма да си фанам на паежи. Ето, да се фанам, брата, седи там. Така. Няма брат той да ме фана. Знаеш какво, брат? Отивам, взимам просто спрея. Вземи спрея. Колко? Не. Ево, минути. Това минути ли? 9. Минути ли са пала, не са ли са към? Ама ще те убие. Ето го. Не бе! Как? Тук има пажина. Ами трябваше да застанеш до пажината и да го таковаш там, бе, брат. Арса, как ще звукнеш? Брат, заради Сергей. Що бе заради мене? Без карта си не така. Що по заради мене, бе, брат? Що всичко заради мене? Сега съм виновен. Ама верно, не би карай да излиза през пажината, защото той се хване пак ще види. Не ми има спрей, той да е в пажината, пак ще го напуска. Че го направи. Може. Няма как да го напуска. Може да застанеш там, той ще дойде и ти ще го напускаш. Ама аз ще се фанем. Опитал съм се през стената, не ми дава. Не, просто пак е бил далече. А трябваше да знае, кой ще отпримата сега? 100% че съм аз пак. Не, аз защото вие двамата бяхте. Моирете. Не чи си даже. Че аз не съм виждал. Не, къде не се засъдам. Аз какво казвам? Окей. Сега ни е много по-лесно. А брат, теди че ни кемпи? Нямаме право да си кемпиме. Да сега скипайте. Да, бе. Брат, няма да кемпи, защото ние така няма да можем да си И аз ще кемпа. И аз дори ще кемпя. Пак кемпете, бе, не виж. Батерия! Брат, вземи батерията. Намери. Трябва да намеря бомбата. Гачен ключ. Брат, намери оранжевия ключ. Обаче трябва да намерим макробара. Стубата. Намери ли това пада? Бързо, бе! Няма намерих стубата. Качи се. Виж, има... Бомбата! Само бомба ли има? Само бомба идвам, вземам гачен ключ. Гайчия ключ. Ти търси това. Аз съм взел гайчия ключ и ходя по топ. Не, брат. Кемпи! Не мога, Каляна. Брат, бързо! Трябва да атакувам бомбата. Навънка! Кемпи! Окей, излезнах. Бързо. Паля бомбата, отивам вътре ти. Бързо, влизай. Аз искам да търся батерията. Не, за батерията ни трябва зелен ключ. Гледай как се прецакал. Абе, ти намери ли кролар? Не, сега се качвам тук по едни стълби. Аз после трябва да намеря ключ. Гледай го къде служи пажина. Намерих син ключ. Не фанахме се в пажината. Ами ти си се измукнал. Добре, бе, къде това? Зеленият ключ. Бро! Отивам да взема батерията. Ама той пък кемпи точно на батерията. Гати кемпера, бе! Брат, моля ти се! Дай ми този път да избягам, бе, брат! Окей, оставам само аз. Ще се справя. Гати нечестното убиване! Как ключа? Жълтия ключ. Брат, вземи батерията! Стой, намерих жълтия ключ. Стой да видим то дали на кемпи доле.
брат. Брат, дай моля си. Той пази се. Вътре ли лазят ключ? Извън. Трябва да намериш крowbar, да отсечеш, да намериш всички. Не! Батерията, бе! Брат, батерията, бе! То ме гони. Брат, батерията, пазите жени, бе! Ама брат, този ме снайпва. Сега ще намери, брат. Пред вратата е. Да. Да, брат. Брат, що му казваш? Не му играм. Ти му казваш. Айде, бабана, най-добрия сам. Ама брат, той ти казва, не му играм. Той ти казва. Гледай. Калян върна ревнал. Хора, това беше от мен, значи вече май няма да играме играта. Защото Калян е равнал, това беше от мен. Чао. Чао.